Здравейте! Сега искам да ви покажа един глобус, с който се здобих наскоро и който е произведен от един от известните немски производители на глобуси. Сега ще ви покажа логото и как се казва компанията. Самият глобус се казва JRO Multiglobus и е на компания със същото име, която оперира в Мюнхен и е една от големите и стари немски компании за производство на глобуси. Той е датиран от мен, няма година на него изобразена, но някъде около 60-те години, 62-3 година спрямо политическата карта е това, което успях да установя за него. На него има един много интересен фантомен остров, който е несъществуващ, но е изобразяван дълги години и за него ще кажа накрая. Преди това да кажа някои основни неща за политическата карта по това време и какво специфично има на него. Тук може да се види, че част от океаните са пресечени от линии, които са с два цвята. Едните са зелени, а другите са сини. Зелените линии показват връзките с самолети между отделни населени места, а с сините линии са показани океанските връзки, т.е. местата, където имаме големи пристанища и съответно корабоплаване между отделни населени места. Освен това са изобразени и ЖП линиите, като в Азия, ако отидем в Китай, можем да видим с отделен условен знак изобразена и Великата китайска стена. Ето тук. Тук има различни наименования спрямо днешната политическа карта, защото 60-те години са доста интензивен период на политически промени. От една страна имаме колонии, които започват да се борят за своята независимост и съответно да получават статут на самостоятелни държави. А от друга страна имаме и промяна на наименованията на някои населени места и на някои държави. Например, тук можем да видим Северен и Южен Виетнам. Ето тук Северен и отдолу Южен. Също така можем да видим Шри-Ланка с надпис Цейлон, с старото си наименование. Тук можем да видим Западен и Източен Пакистан. А също така тук имаме и един Южен арабски протекторат, който все още е на Великобритания и все още Йемен няма самостоятелен статут и тук има така промяна в картата спрямо начина, по който тя изглежда в днешно време. Най-интересните в това отношение промени се случват в Африка и в Южна Америка, поради факта, че голяма част от държавите през 60-те години именно получават своята независимост и тук има също такива примери, свързани с, например, Танзания, с Конго и така нататък. Доста промени може да бъдат видени. Както казах, същото важи и за Южна Америка. Този атлас, между другото, си има и кабел, който, когато се включи в контакта, може да свети. Когато го включим, изглежда така. Показана е с малко по-големи детайли физико-географската част от картографското изображение, така че се виждат малко повече планините. Не знам доколко ясно се вижда, понеже ринговете доста светят, но иначе без тях пък е много тъмно и много трудно може да се снима глобус, се оказа. Отивам към онази част, която е с въпросния фантомен остров. Този остров се намира ето тук, близо до линията на смяна на датата, която представлява ето тази линия. Това тук са Хавайските острови. Ето тук. А насам имаме изобразени едни доста на брой по-малки острови. Този фантомен остров е изобразен за първи път от Бенджамин Морел, който през 1832 година публикува едно издание, в което казва, че тук се намира остров Байерс Айланд, който е ето този тук. Байерс Айланд. Той дава описание на начина, по който този остров изглежда и тъй като по това време картите и глобусите как се правят, особено картите, глобуси са били доста по-малко и рядко правени, но как се правят те? Един автор преписва от тези автори преди него.
и е много било трудно да се верифицира една информация, да се провери дали е истина или не. И съответно до края на 19 век този Byers Island присъства на много картографски произведения. Към края на 19 век вече започва да се съмняват в неговото съществувание, доста експедиции са правени, много мореплаватели твърдят, че той не съществува и в един момент започнат да го изобразяват с въпросителна. Само че се оказва, че на глобусите, които са произведени от тази компания, а и не само, този остров продължава да съществува чак до 60-те години и в края на 60-те години всъщност въпросната компания го маха от своите глобуси, така че може би този глобус е един от последните, които са с изобразен такъв митичен остров, който се оказва, че не съществува.